Искате, не искате, ще гледате и епизод 2 с Стефи и Наси, които отново са на гости при нас, защото продължаваме поредицата. Спряхме общо взето на никъде. От тук нататък започва още по-интересното и темата далеч не е мъжка, но аз ще я обявя. Тя е така, когато косата променя самочувствието. И прехвърлям топката на женската част, аз ще се опитам да допълвам отстрани. Какво искаш да ми кажеш, че косата не променя самочувствието и на мъжа ли? Ако си плешив, няма да говориш също. Доста хора ходят в Турция. Не, сега, тук говорим за промяна за женската коса. Да. Красотата е емоция и увереност. Така сме кръстили епизода, защото наистина една красива прическа, едни хубави екстеншени добавят една огромна увереност на всяка една дама. Вие най-добре знаете това, защото се срещате с различни клиентки и с различни съдби всеки ден. Помните ли клиентката, която се разплака след такава трансформация? По принцип чак до рев не ги докарваме. Добре, нека да е голяма усмивка. Ами като цяло... Всяка една клиентка се тръгва с много голяма усмивка от нашия салон. Това ми беше първо, въпрос. защото клиентките като цяло преди години екстеншените не бяха толкова разпространени и по-така, по-нормалната, по-обикновената жена си мислеше, че удължаването, изгъстяването на коса е нещо, което е супер пошло, много зле изглеждащо, правят го само фолк певици и така нататък, колкото и виждали в интернет. Виждали сме някакви неща, но общо взето, когато нещо е направено с вкус, с стил и е подходящо за самата жена, да изглежда тя добре, свързано с това каква професия има тя, все пак визията да е естетически издържана. Например, ако работи в банка. Ако работи в банка, да не е сега с някаква коса като за до вечерна поддупет, или за някакви други събития. И ще разсейва клиентите там. Така че за мен лично всяка една промяна, не само в косата, във външния вид, която е умерена и е направена както трябва да носи самочувствие. Косата е короната на жената. Абсолютно. Това е И най-важно. косата не е красива. Жената естествено не се чувства добре. Какво чувате от дамите, като седнат на стол и вече могат да се завъртят и да си видят фризура? Да. Искам само да изглеждам естествено. Е първото нещо, което е. Не ми слагай много дълга коса. Не е ли много дълга? Ще я подстрижаме. Още я подстригвай. Да, ама още я подстригвай. Не е хубаво във всеки случай. Защото когато сложиш една коса, тя винаги първоначално е шок да се видиш много дълга коса, с много гъста коса. И нали подстригвай, ама после тази коса не може да се удължи. Тя няма да порасне. Нали? Хубаво е, нали, как се постави една коса да се походи една седмица. Въпросната дължина, която Никой не се връща. Никой не се връща. Или в случай са 2-3 клиента, които са дошли да се доподстрижат. И понеже темата на епизода е свързана точно с самочувствието и какво носи тази промяна на косата, какво всъщност търсят жените като дойдат? Само промяната, визуалната, или виждате и усещате и нещо вътрешно, че... Самочувствието е по-друго. Самочувствието друго е и сега живееме в някакво време, което тези социални мрежи и въобще фотошоп и някакъв перфекционизъм се гони, който е нереален, който лично за мен е така подбива самочувствието на по-обикновената жена, която не се снима по цял ден в Инстаграм, няма плочки по корема, няма най-перфектната коса, най-перфектните мигли, най-перфектното чело, всичко това. Всъщност тези, които са в Инстаграм с перфектните коси, загладени и подредени, не винаги изглеждат така наистина. Не изглеждат така по принцип. Надали като се събудат. Дали това, че се слага една коса на главата на една жена, не значи, че тя ще бъде подредена под конец. Абсолютно всяка една секунда, да. Нали, това, което виждаме в социалните мрежи, общо взето е нагласено за снимка или преправено с фотошоп. Нали. Най-често. Или друга програма, ефект от Инстаграм, ефект от Facebook. Всичко е. Но е хубаво, че повечето клиентки си дават сметка, че в крайна сметка не може да се постигне това компютърно AI изображение, което гледат едно към едно и то не е и нужно, защото ще изглежда неестествено. Макар че сметка къде не си дават. 50 на 50. Честно казвам, има хора, които наистина очакват
може би като станат от леглото, косата да изглежда по някакъв начин, без ресене, без поддръжка. На времето имахме една клиентка, която се беше потопила в вода в морето или в басейн, се спомням. И беше казала, че косата ѝ ни държи с шуара, защото като се е потопила в басейна, косата се е почупила. Нали, се смееш, това е реално обаждане по телефон и реален проблем за нея. Косата, като се потопи в вода, става къдрава, тя не държи на шуара. Не знам дали знаеш, че като си не мокриш косата, тя вече няма се шуара. Абсолютно никой прическа не би излежа. Крайна доста сметка... такива истории, които са... Очакваш, че ще изглеждаш така нареден, нон-стоп, няма как да стане това. Косата е като собствената коса. Като всяко едно нещо се изисква някакъв вид поддръжка. Нали, който не е чак толкова сложен, елементарен е. Като цяло, обаче, хората явно очакват, че като дадат някаква сума пари, това нещо седи там, не мърдна, ти не го решиш, не ходиш всеки месец да го поддържаш. Нали, това сега казвам за някаква част за клиентите. Повечето клиенти са си стриктни, списъци от месец за месец, разресват се, нали, спазват правилата, които... Аз без много да знам... живота на косата, Да. Аз без да съм толкова запознат в тази сфера, и перуката, и тя, ако щеш, и тя има нужда от поддръжка. Има нужда от Даже специални по-голяма препарати, по-голяма поддръжка. Редовете. Точно. Стенче. Най-емоционалната ви история за толкова години в този бранш? В принцип, всяка промяна е, всяка една клиентка е емоционална, но така да кажем, по-емоционално, може би сме подходили към жени, които са имали проблеми, то е здравословен, примерно, защото нали, имаме клиенти, които ни търсят не само за разкрасителна процедура, и когато имат някакъв проблем, основно здравословен. Да, и косата По-скоро косата като е редяла и ти видиш една жена, която, нали, все пак всяка жена държи на косата си, а пък половината и я няма. Ние предлагаме въпроси, защото ние не предлагаме естествени перуки, предлагаме само по поръчка. Те са доста скъпи, за съжаление. Ние не може да помогнем по друг начин. Имаме топета, които са частична перука. Тази частична перука, като се постави на улесялото място, фактически жената добива пак самочувствието, което Това е много Е, хубаво. е. Аз може наистина би сега разбирам по-емоционалните за това. моменти са били с такъв тип жени, които имат проблем по някакъв Това е начин. Аз Защото, че имам го клиентка, правите, с наистина. която е с лопеция от много години. Тя ми е клиентка от 15, при 15 години си купи такова топе, още си го носи. Да, Той има щипки, Да. смисъл, макс, слага се, но все още си го носи. Тя си беше правила присаждане на коса, нали, преди много години, но вследствие там... Не, то си беше успешно, после не можа да го поддържа, то това нещо се поддържа после, след някакви години пак се прави. Присаждане на луковички, нали, луковички, да, аз обичам да говоря молитва. А коя е най-запомнящата си клиентка? Те са много. Те са много Или- запомнящи. и се ако- запомнят за много. И имаме много запомнящи се клиентки. Всяка е цветна по-своему. Абсолютно. Ако кажете, че са много, ние ще ви помолим да си изберете една. Тогава. Айде да не са две, защото ще излезе много нахални, но една, която... ама една ще е най-трудно. Нека да са две. Значи аз мога да кажа за някакви неприятни моменти, защото за мен на тези клиенти, които са доволни, които си тръгват, които си идват редовно, аз няма как да ги забравим. Но за запомнящи се такива клиентки, които са правили зубуми и така нататък, мога много да говоря, защото това е нещо, което ти остава в съзнанието, въпреки че ти се опитваш да го нали, изхвърлиш така от мозъка си, но има доста, както знаем, откачени хора, така че... При нас няма никаква цензура, а и След това идеята тук не е да присъстват. злепоставим някой от вашите не. клиенти и така нататък. Няма как да ги просто- запоставим, защото тези въпросни девойки, те не са продължили да бъдат наши Да. клиенти. Ние не търсим някаква отрицателна сензация тук и така нататък. По-скоро някакъв по-скоро забавен момент, с който сте запомнили дадено момиче, жена. Имам една клиентка, имах, нали? Тя така беше се включила коса и показва, нали, искам този цвят, ние цветове да ги правим по поръчка. По цвета на клиента, какъвто го желая. Пристига госпожата, казва, нали, този цвят, така, ама аз ще го променя. Викам, добре, кажи какъв, защото ние имаме и коси, които даваме под наем. Те са само за под наем, носиш, връщаш и така, без да се купуват, плаща се там
наем за ден и показвам аз да си каже кой ще й бъде цветът, нали, щом ще го променя. Тя ми посочва, аз изпълнявам поръчката, дала ми е капаро. Идва тя след 2 дни да слагаме косата, обаче така за мое щастие или нещастие, не знам, тази коса, просто аз я дадох на един колега за под наем за негова клиентка. И пристига госпожата и ми влиза с някаква нейна кратка с един едкъв пес в гаражчето на второто ми помещение. Който мирише на всичко. Пес, е огромен, такова куче, с превързан на лапа. Влиза вътре, започва да киха това куче, да лае. Викам, извинявайте, изведете. Ох, не мога, давай ми я така само. Давай ми я, бързо ми я давай. И викам, добре, успокой се, гледам, че женичката видимо е на някакви лекарчета. Да. И изваждам аз косата. Може кучето да я изнесе. Може. Което тя взима косата и казва, не, това не е моя цвят. Викам, не, това е цвета. Ето, даже е същия, нали, явно. Не, това не е моя цвят. Покажи ми косата, която, нали, да сравниме. Викам, аз лъжеш. Ти си я скрила. Викам, добре, лъжа. Който още косата и за мен, ма такъв къмшичен удар ми удра в лицето. Ужас. Оттам аз вече, колкото съм търпелива и така уравновесена, смея да кажа, че избухвам жестоко и започвам да се карам с нея, нали? Изгонвам я от тела на сестра ми скача. Аз се замерям с капарото. Две сестри срещу клиентката с кучето. И приятелката. Да. И сестра ми се подава от туалетната и само почва да и капаро не се връща! Защото аз по това време съм в туалетната и чувам този разговор отвътре. Добре, коя е по-бойно настроена? Аз по принцип, аз съм по-бойно настроена. По-бързо палиш, скачаш? Но за съжаление тогава или за нейно щастие, не знам, аз бях в туалетната. Ами не знам за съжаление или не, аз по принцип пак казвам, че съм изключително търпелив човек. Аз те Но познавам когато като много спокойна. Но не си ме виждала в Лоша фаза. с машинката. Тогава даже сестра ми аз чакам да бъда. Аз пък имах аз имах история, в която клиентката си купува коса, слагаме я, тя отива, ще поддържа косата на друго място, ще се прави сешуари или не знам какво. Обажда ми се в 5 часа в неделя, сутринта, в 5 сутринта, да ме уведоми, че има, да, вероятно доста пейнала, имам линии на косата. Добре, линии. Имам линии на косата. Добре, ела да видим какви са тия линии, защото аз не те разбирам. Разбираш ли ме? Идва, тя, косата и явно фризьор, то се вижда, че е от сешуар. Както и е косата, така едни черти, изгорени от сешуар. Такава коса сме й дали. Ние сменихме косата тогава. Единия ред, защото на единия ред бяха тези въпроси. Сменихме реда с нов и след 2 седмици тя дойде пак да се изгори. И от тогава повече не сме се виждали. Няма и да се видим. Такива случки има много, между другото, за 15-17 години. Нормално е. Това са във всеки един бранш, според мен. Не всички хора са уравновесени. Не може всички да са доволни. Не може всички да са доволни. Както казва и моят мъж, ти не можеш да очакваш всички да разсъждават като теб. Това е много важно. Аз също често го казвам. И просто си ги прехвърлят си лошата на енергия фризьора, си ги, на отхвърлят на магазинерката, на обслужващия персонал и така нататък. Само едно отклонение на това, което казваш, че много хора си мислят, че всички мислят като теб или обратното. Това ми се струва, че все повече е факт и се разпространява между хората и всеки смята, че неговото възприятие за света е това, което на всички, с които се разминава по улицата. Поне аз имам такова наблюдение. Всички са убедени, че те са прави. Тук до някакъв момент съм си го мислила това, че след като аз се извинявам, след като аз съм толерантна, след като аз съм направила за някой нещо, след като трябва и другите да го трябва направят за теб. Сякаш и другите да се държат по този начин, да получавам това, но не е така. И вече може би на N години, нямам казвам колко години съм, не се пита. Не се питаш. Вече го разбрах, почнах да го разбирам, започнах да го премилам. Трудно смила. Да, почти съм го смляла. Още малко ще стане на каша. Но това за мен е голям шок, защото някакси напоследък още повече става все по-зле.
нещата стават много зле, наистина. И затова някакси вече сме решили да поотсяваме хората, които видимо не са окей психически и не можем да се занимаваме с това. В крайна сметка ти работиш с тия хора, има и други хора в салона ни, и колеги имаме, и ние не можем да причиняваме това и на тях. Стефи, връщали ли сте клиент още на вратата? Има ли такъв случай? А малко Тук- след това. Може би малко след това, един път с сестра ми така имаше една клиентка, която тя е много, не знам как го кажа, луда или много луда, или прекалено много луда. Просто сестра ми каза, че ние нямаме толкова хубава коса като за нея и когато имаме такава коса, която се намери Да, аз такава... не ги гоня, аз просто така Да, Жена, може би- която да се отреже достойна коса за нейната особа, тогава ще й се обадим. Това беше преди 10 години и все още няма такава жена, която се подстрижем така. Не, аз съм връщала клиенти, които просто ми изкарват извън кожата. Това са хора с супер много претенции. Но да никога кажа, от вратата. че не от вратата, примерно изпълняваш поръчка, консултация, тя не те слуша въобще и то говориме за известна личност, нали? Естествено няма да споменаваме имена. Да, госпожа, тя спомена на няколко пъти по телефона своята фамилия, сякаш аз натъртено беше, сякаш аз трябва да знам коя е тя. Когато дойде, аз продължавах да не знам коя е тя. Клиентката, която седеше на следния стол, каза, това е Ни да, уведоми. еди коя си. Да. Но аз след като я изгоних, разбрах това е тя, защото аз буквално я смисъл и казвам, да пусна салон. Защото да влизам в подробности, това не е така, онова не е така. Аз на консултацията обясних кое как е. Сега няма да занимаваме аудиторията с тези тънки подробности, където треска тук била по-тънка, пък там била по-дебела, пък в 2 краищата сантиметра била там. еди какво си, еди що си. Аз съм дала този грамаж, той струва толкова пари. Тя започва да безнее, да ми говори на ти, да ми говори глупости. Аз изваждам парите, проверявам ги, казах, напуснете, ако обичате, тук не сте желани. Най-тактично и тя се тръгна. После имаше снимки по медиите с чужди коси в безобразно състояние, но спирам до тук. Добре. Всяка жена, която влезе при вас, влиза, за да стане още по-красива, отколкото е. Това е факт. Факт, да. Никой не Така, идва да лично за става вас, по-бързо. какво е красотата за вас? Симетрия. Красотата е самочувствие. На мен като мъж ми е За интересно мен да чуя лично. една жена, наистина, какво за нея е Красотата е красотата? много относително понятие за всеки един човек по-отделно. Дали жена, мъж, има и такива, които са объркани какво са. Нали, за всеки е различно понятието. За нас красотата, която правиме ние, нали, в косите на жените, като цветово, като гъстота, като дължина, като стайлинг, като всичко, обвързано с косата. За нас, ако косата ти е хубава, се чувстваш добре. Вече, нали, всякакви процедури се предлагат, разкрасителни, някои успешно разкрасителни, други неуспешно разкрасителни, както и с коси. Нали, на много места и сте виждали, нали, по страници качват жени, примерно с трикосома, които стърчат отдолу някакви кичери. Виждат се Да, някакви или редове. кофти неизбрана подходяща коса, която да се смеси с собствената, естетически недобре слята, недобре подстригана, виждат се треси, много виждат случаи се... са добре виждала, поставена. където Да, не не се добре лечи. поставена. Знаете ли, ние имаме много клиентки, които идват от други места с поставени коси. Или... С хубави коси. Да, дори, с хубави коси, но но не добре поставени. Казват, ох, мене ме боли глава една седмица, ох, аз не мога да спя, сега ще ми окапе и пак косата и ние сме шокирани, защото по принцип аз лично нося от 25 години коса. Не съм сваляла различни Да. прически, различни дължини, различни цветове. Аз имам коса на главата си. За тези години, не тук казах малко на колко съм, няма значение. За тези Не си на 25 със не сигурност. съм на 25 със сигурност. Айде с 27-8 пример. Да. Гониш 30 да кажем. Примерно. Стискаме ръцете. Нали, Те са 30. първа група в детската От градина. миналия Сложи век. екстеншън и не го свали от тогава. Абсолютно, да. Така че моята коса не е увредена и аз се грижа за нея. Въпреки, че не винаги имам това време, защото хората си мислят, че като имаш фризьорски салон, по цял ден седиш в него и си хубавеш. Ние понякога няма време да си правим сешуария. По принцип има такива салони. Има, да. Има, да. Те салони. закриват врати доста бързо, обаче. Да. Точно.
Значи, по принцип, когато един салон има работа, това може да го познаеш по хората, които работят вътре. Нали? Те не винаги са нагримирани, не винаги са В в перфектен вид. перфектен вид, с токчетата да постригваме и така нататък. Общо взето, физиономиите са неприятни. Вие като жени, които сте с самочувствие и трябва да сте с такова, каква е рецептата според вас, ако трябва да кажете на някой, как може да постигне самочувствие в живота си? Самочувствието за мен идва отвътре и всеки един човек, независимо как изглежда, той може да има своето самочувствие. Това е състояние на духа, не е външен вид за мен. Примерно аз мога да се чувствам добре и на И с токчета, и без 80 токчета. килограма, или С примерно маратонки. на И 60. Има жени, които изглеждат, ние имаме такива клиенти, които изглеждат перфектно, които са топ и пак нямат самочувствие, което е вече проблем. Да, аз това с исках да психиката. питам. Идват, примерно, правят коса, грим, всичко, външен в вид, перфектно състояние. тип-топ, Но обаче пак нямат има някаква... Пак има нещо, което пак не има им нещо, харесва. което не им харесва и това вече се превръща в проблем. Затова човек А трябва... добре, тогава защо такива жени наблягат толкова много на външния вид, ако в същото време Ами нямат защото никакво самочувствие в живота? по този им начин Това е не се психологическо опитват състояние. Да. Това не е толкова да до постигнат. това Покрива какво ще си малко направи, липсата. какво ще си сложи или... Каквото и да си направи, тя пак не... Пак няма да е Стремеж да доволна. е Няма да е все по-хубаво, но колкото по-хубаво. Ами то в един момент ставаш много хубава, обаче... Обаче ти сама не се виждаш. Зор Вътре не се от зор виждаш. да се направиш още по-хубава, почваш да ставаш ставаш по-грозна. по-грозна, да. Защото всичко прекалено е. Това е като с анорексията, бе хора, и с тези проблеми, които, нали, дебела съм, Булимия, да. дебела съм, започват проблемите и съответно вече ти в един момент не си дебела, ти направо си Болна. болна. Към края на втория епизод с вас сме и двата най-интересни, поне според мен, въпроса, които имаме към вас, ще ги оставя на Бети. Те са относно социалните мрежи според вас. Те помагат или вредят на вашия бизнес? На нашия бизнес помагат. За бизнес помагат, въпреки че аз съм малко от старата генерация и тук до преди известно време... Пак са биби за стара. Стара, ама автентична. На времето си ходех с едно тефтерче, там си пишех графика, докато премина към така Като едва ме я накарах да минем към дигитален график. към дигитален Който график. да виждаме заедно. Не, ало, в четвъртък, в 2 има ли някой? Не, няма никой. Добре, пиши. И снимки на Снимки на тефтерчето. И едната се разхожда с тефтера, Аз и разхождам другата тефтера. така държи телефона да си говори. Преди известно време аз разхождах тефтер, но пак ще си върна тефтера за някои неща, след като ми откраднаха телефона тук преди известно време. Значи телефони крадат Осъзнах, че тефтери, не, тефтер нали? трябва да Него има. няма да го Тефтер вземат не със трябва да сигурност. има. Тефтер за какво е? Аз така съм свикнала. Важното е, Графика ти е че там. да, аз лично не съм била за. За мен беше преди години, ако си добра, ще те намерят, където и да си. Не е нужно да правиш вау реклама, но това за мен е леко нож с две острията, но въпреки че в днешно време, сега и тук е задължително да има реклама. Като един колега каза, ако си известен фризьор, инфлуенсър, фризьор, нямаш право на грешки. Тоест, трябва да правиш неща само, които си абсолютно убеден, че те ще станат. Няма може да си позволиш да дойде някаква клиентка и ти да изкараш кичури и те да не станат такива, каквито тя си ги е представила. Защото как си на върха, един лош коментар може да те срине тотално. Така че наистина е нож две острията и много относително дали помагат или не помагат. В нашия случай помагат. Ние поне Да кажем за сега, знаем какво правим, точно това правим ще е. неща, които сме сигурни в тях, Да, защото за всяко нещо си има отделен кадър, който ние да не го правим прави, всичко. прически, нали, подстрижки, къси, Стайлинг. стайлинг, такива неща. Сега ние си имаме базови прически, които правим. Ние не сме салон за прически, ние сме по-скоро салон, в за който удължаване и изгъстяване удължаване на на косата, да. При нас- Покрай изгъстяването и удължаването на косата идват боядисване, обезцветяване, естествено сешуари, кадрици. Моето лично мнение е, че винаги човек в професията си е по-хубаво да е тясно профилиран в Абсолютно, да е нещо, отколкото да концентриран казва, че в това. предлага Прави хиляда всичко и неща. примерно да влезе клиентка при вас и Нищо, вие да кажете нищо. всичко мога да направя с вашата коса. Всичко, но във вашата сфера. Смятате ли, че са жените по-несигурни днес? Да. Абсолютно да. Аз съм абсолютно на това мнение. Първо, заради пак
казвам социалните мрежи, сме станали някак по-отдръпнати и комуникацията не върви между хората. Младите Всеки е в момичета, телефона, всеки е в телефона, младите момичета гледам, те изобщо не знаят Една иллюзионна какво става и реалност. къде се намират. Те са заболени, да не го кажа дори нашите деца, които са на 7. Не визирам бебка, която още не Която знае и тя какво и дърпа тя телефона. дърпа телефона. Те са заболени, те не могат да комуникират, те просто няма обаче как това нещо, това е новото време, това са новите деца. И ние си оставаме в старото време, ние сме били по друг начин, дори и сестра ми, която е доста по-млада от мен, нали? И тя вече отива в тази графа, в която е от старото поколение. А добре, казвате по-несигурни са ти, им чувстваш, че и ти си на това На мнение. същото мнение съм. Обаче в същия момент няма ли някакъв контраст между това, което казвате и това, което виждаме? Защото поне аз наблюдавам много млади жени, пък и по-възрастни, няма значение толкова от годините, по-скоро модерни жени, които ходят с така високо дигнат нос, с походка, Не се знае какво осанка е и така отзад. нататък, обаче... Колко аз, примерно също не е срамно, смея да кажа, че посещавам психолог и психоложката ми казва, че масово в днешно време хората са изчаткали, нормално. Това, че не могат да няма тази комуникация, всичко стана твърде комерциално, хората се вглеждат във всяка една точка в себе си, което говорихме за самочувствието преди малко. Самочувствието е ниско, но хората слагат някаква обвивка, оттам идват и разни пороци и други неща, които изблици на депресии и такива неща. Така, че, всъщност тя е депресирана вкъщи, но навън ходи с това, което виждаш, ти с високо вирна глава. Ами ще завършим втория епизод с тази сериозна тема. Тя засяга всички, във всички сфери, не само жени и мъже, така че това е болна тема за много хора. Но ще приключим с усмивка. Втория епизод. Я да я видя от всички. Точно така. Добре, благодаря ви, че отново бяхте с подкаста на Ехо Медиа Студио с Стефи, Наси и това няма да е края. Чао! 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 Благодарим ви, че бяхте с нас в този епизод. Вярваме, че епизодът ви е бил интересен и сте станали част от история, която заслужава да бъде разказана. Ние сме Ели и Христо, а това е Ехо Медиа Студио. Мястото, където интересните хора получават пространство, за да разкажат историите си. Освен, че сме вашите водещи, ние сме и екипа зад камера. От идеята и сценария до заснемането и монтажа. Ако и вие имате история, която си заслужава да бъде разказана, може да бъдете следващия гост в Ехо Медиа Студио. Последвайте канала и ни пишете какви гости и теми искате да разгледаме в следващите епизоди. Ехо! До следващия път!